Здравейте, маняци и потребители на YouTube. Аз съм Game Solutions BG и днес няма никой с мен. Ето това е новия скин, който не е довършен. Той е по-скоро стар, но просто вижте каква е изненадата тук. Бум! Чао! Само още мечовете трябва малко да се довършат. И тук отзаре, ще ги оправя. Така, това го оставим на страна. А днес играем Bed Wars. Да видим дали ще има някакво отворение. Не. И хора, мисля да се завърна след като вляза в някой от сървърите. От някой от нали знаете, от игрите. И ето ни хора, започваме вече играта. Аз съм тук някакъв пичага. И да видим. Генератор не затухли, не разбирам, що не работи. Тухла, покажи се. Така. Този Bed Wars, това... Я чакайте да умрем, да видим дали се оправи. Да видим дали ще се оправи. Но защо не излизат по дяволи тези тухли? Я гледна. Защо няма тухли, бе? И как трябва да стигна догоре? Аре, честно ли на мен ли само ще се бъгне? Гледай, и на мен и двата ми генератора не работят. Аре, бе, купувай нещо, бе, братле. Айде прей пътя, там ще отида да взема от днес. Майко. Аре. Чага. Дай, прей. Аре. Направи. Пат. Айде, пичага. То, ули, ес, айроните. Има айрони. Значи тухлите само са ми са бъгнали. Айрон боксчета не. Тухла, кажи се. То с пичага сега къде отиди? Умря ли? Падна. И защо шивания генератор не работи? И хора, както видите, генератор не работи и мисля да се върна, когато вече работи. И хора, ето ме отново, с този пич сме само ние двамата. И да видим кой ли ще победи. Хора, имаме успех, според мен ще победя, защото ще го смажа. Генераторите не работят отлично. Аз имам идея сега какво ще направим. Тук целта е да си опазите леглото. Долу в описанието ще има IP-то на сервера, защото трудно се намира този сервер. What? Какво става? Ако чувате телевизора, съм го забравил да го изключа. Моя грешка. Така правим така. Тук още един път. Тук така. И какво стана? West Highest. Game Team Run. Какво? Не знам какво стана. И ми хора ще се... ето Join. Ето Join. Пак на също. Хора ще се върнем когато започна. Хора, ето ни. И да видим с кого ще спаднем от тук. Или паднах със сигурност с най-големия слабак. АФК, приятел. Рип. Как се пишеш? Клайм. Как? Кламк. Рип кламк. Сега ще го дисконектни и ще остана сам. Но яко. И си прави каквото си искам. Просто няма ми убира нещата. И що не си АФК, бе? Да, както казах, долу в описанието. Долу в описанието ще има линк към този сервер.
Ще се опитам да сложа интро. И така. Да оставим това на страна. Сега да заобградим тук леглото, както ви казах. Най-важната част е да заградите вашето легло. Това е много добра идея. Така ще стане това. Така. Няма го пробият никога. И, приятел! Тук само да не си пипнал айрон генератор, защото ще бия. Тук. Ако чувате нещо, това може да е дъжда, защото тук в горно има дъжд. Ако знаете къде е това, близо до Търново е. А сега, какво ти притинчето да. Така. Пажи. И сега, чага, що си ги наслагал тези така. Не мога да гледам, много голям микрофос. Така. Що направя този път тук? Зарад него ще умрем. Ето. Те и вече разчистихме. Буквата. И правим тук така. От всички страни. Слагаме така. И трябва да купим още. Притинчето ли беше? Да, притинчето. Той 16 ли взима поне ще заслужа. Да оградим тук така. После така. Тук ли да вземем? Така. Колко имам? 56. Първо ще трябва да си заобградим това и после продължаваме да ги трепим. Защото това според мен е най-важното. И заседнах в собствената си пайжина. И верно ли е? Майко. И сега само да го заобградим и си купуваме кожена броня. Защото за сега нямаме други ресурси да си направим по-хубава. Сега някой тук умря. Приятеля заседна. Чойтар! То сигурно. Видяхте ли го, май летеш? И тук малко ще засича, ама нищо. И тук е така. Всичкото ще го направя. Какво да направя? Абе, знаете ли какво? Якаре. Тук така. И така. Сега да си накупуваме храна. Цак. Аре, цак. Ябълки. Цак. Аре. Стига да се найдем. Аре. Така. Да се надяваме, че клипът няма да е много дълъг. И така. Вече започваме да ги направо ги смазваме от бой. Имаме уличка. Ще купя айрон. Тук купуваме злато. Така. И айрон меч. Да сложим бронята. Да купим мини бутушки. Аре. Цак. И има дисконектно, защото съм АФК. Хора ще си върна когато... Не. И това мисля да е от този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, ако искате да има поредица на Bed Wars. И да не спуснете канал от този... да не спуснете клип от този канал